за агресия срещу Русия, така народите в цяла Европа излизат ежедневно, ежеседмично на митинги срещу войната. Не на войната! Колеги, Европа не е наш враг. В момента американците правят опит да разцепят Европа, да я разделят. Те се опитват първо да колонизират Европа чрез паричната политика, която се провежда. Вие знаете състоянието. Европа беше една цъфтяща икономически развиваща се страна. В момента, в който Европа влезе в еврозоната и нещата започнаха да се диктуват от Международен валутен фонд, Европейска банка и Световна банка, се видя резултата от тази форма на колониализъм, паричен колониализъм. Цяла Европа стене в икономическа разруха в момента и причината за това е не нещо друго, а опита на американците да я колонизират парично. Колеги, нещата не са само там. Американците правят опит да колонизират Европа и икономически. Вие виждате в момента цяла Европа и ние се надигаме срещу това трансатлантическо споразумение, което иска да направи българския и европейския износ подчинен на Америка. Тоест, те да правят каквото си искат, да ни продават боклуците, а ние трябва само да нямаме собствена икономика. Това е целта на това споразумение. Колеги, цяла Европа също така излезе на път, тя се противопоставя срещу трансатлантическото споразумение. Така че нашите колеги, братя от Европа, те не са наши врагове. Америка иска да разруши Европа. Тя иска да създаде сериозен антагонистичен конфликт между Русия и Германия, защото обединени заедно Русия и Германия представляват огромна заплаха за американски империализъм. Това нещо сме го чували и от американски конгресмени, и от американски политици. Не, ние не трябва да се поддаваме на тези американски провокации. Ние трябва да се бориме за мир, за независимост, национална независимост, както икономическа, така и политическа, на всички народи в Европа и за изграждане на един обединен, мощен съюз. Скъпи колеги, освен това, вие знаете, че ние в момента сме окупирани от чужди войски, американски войски. Една част от хората говорят, че тези войски са тук, за да ни за да служат като плацдарм за войната в Русия, но аз мисля, че тук те са дошли с една съвсем различна цел. Колеги, ние американците, техните съветници, които съветваха нашите колониални управници, направиха така, че в България ние вече нямаме армия. А полицията, как да ви кажа, тя се изпълнява функциите, но тя не може да служи за това, за което е нужна армията. Затова те вкараха тук чужда армия, американска армия, която е един вид окупационни войски. Вие знаете ли, че те в момента тренират за справяне с безредици в градски условия? Те не са дошли тук да тренират за евентуално водене на война на наша територия, а те са дошли тук да тренират евентуално защита на американските интереси в България, ако ние решим да се противопоставим и да отхвърлим това колониално робство. Това не е армия дошла да ни защитава, това е армия дошла да защитава чужите интереси на чужите потисници тук в България. И затова ние трябва да кажем не и трябва да изгоним всички американски и въобще натовски войски от България. Ние трябва да излезем от този порочен съюз. Какво общо има Европа с Северно-Атлантическия пакт? Какво общо има тя с Америка? Защо трябва да бъде в един военен съюз с този американски агресор, който до сега е подпалил стотици войски в стотици войни във всички области на света, който иска да бъде международен жандар, хегемон, да икономически колонизатор на целия свят? Не, ние трябва да кажем не и ние трябва да подкрепяме другите братски европейски страни, ние трябва да подкрепяме и Русия в борбата за това, което са замислили колонизатори.